Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в Prison Simulator. Не знам и господа, ще бъдем затворници. Преди да започнем с играта, искам предварително да ви кажа, че ако ви хареса и ударите лайк бутона след като изгледате клипа, най-вероятно ще има и втори епизод на тази игра. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, днес в 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, където ще започнем с Red Dead Redemption най-вероятно и малко по-късно ще има GTA 5 криеница, която вие така обичате. А сега да започваме. Тъй като играя за първи път, трудността ще бъде нормална. А сега трябва да си направя затворника. Имам опции за глас. Така, ау, не. Това е отвратително. Олеле, майко. Ай, тия, що са толкова странни, бе? Леле, майко. Трябва да създам общо 16 затворника. Разбира се, ме интересува само първия. А, типичен руснак. Другите ги правя на рандъм. Това ми е генга, между другото. Ясно. Така. Логото ни ще бъде... Ето това. Се казва Bulldogs. Е така. Това не е първия мембър. Опа. Има ли как да добавя всичките? Я да видя колко мембъри мога да добавя. Всъщност, нека са първите 5. И останалите ще ги оставя така на рандъм. Така, готови сме. Централен Софийски затвор. Условията са непоносими. Но все пак се борим до последно. Полицаят седи и си пуши цигарка. Мале какво бясно начало. Така ли се хвърля на дарц? Не, не, майко. Някой тук е запалил кухнята. Той е побеснял. Добро начало, впечатли ме. Докато съм свободен, мога да играя дартс, да тренирам и да изпълнявам някакви квестове. Така. Здравей! Този е Ричард, окей. Хелло. А, мале. Дали имам някакви въпроси? Ми нека ми каже нещо за затвора. Ау, опасен е. Окей. Това ще бъде интересно. Има прота. Имало е бунт. Отворили са всички клетки. Интересно. Така. Да започваме. Аз съм новобранец, ниво първо. Респект от затворниците и респект от полицията ми е 40%. И на двете. Така. Здравейте, господине. Диста марка ти. Този пък е Кенит. Много странни имена. Митма. Топ съм си. Фради стире тапа. Ао, имам задачи. Да, да, това го разбрах. Да... Туту вика. Нямам повече въпроси. Туту финито, карай ме натам. Или сам да си отида. Рън. Така, от затворниците вече имам 1% нагоре респект. Я да видим тук какво имаме. Това е... първи ден. Ама аз в момента мисля, че не съм затворник. Мисля, че в момента съм полицай. Аз мислих, че ще бъда затворник. Интересно, добре, от вендинг машините мога да си купувам някакви неща. Ау... имам легални и нелегални, абе. Полицай ли съм или затворник под прикритие?
много странно. Добре. Си купя малко пиене. Пари нямам обаче. Лошо изкарчи ги за двете соди. Добро утро! Отиваме насам. Тя кили са празни. Много странно. Играта по принцип я дават като много добра. Ютубъри с милиони последователи са я снимали, така че... Така. Опала. Да видим сега дали всички затворници са тука. Един. Двама. Трима. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. Найсе. А отстрани мерата им се махат. И още двама. Сме готови. Браво. Връщайте се по клетките. Дайте да ги затворя. Сега имам няколко неща, които мога да правя. Аз предлагам първото нещо, което да направя, е да ходя да потренирам. Защото виждам колко бързо ми свършва стамината, което не ми харесва. Имаме 2,90 стамина. Показах среден пръст без иска. Мога да поседна тук, но не. Предпочитам да потренирам. Колегите ме респектират много. Така, здравейте, скъпи затворници. Наистина мога да си вдигна стамината като тренирам. Трябва да го правя бързо. Олеле, майко. Добре. Лешанката. Та нещо посината няма зачете. Така, четири. Пет. Шест. Тренираме здравата. Седем. Мале, това човека ще пукне обаче. Миличкия. И още едничко. А така, готови сме. Плюс 20 стамина. 100% вече стамина имам. Я трябва да отира натам, нещо ме викат обаче. Какво искат от мен? А трябва да проверя някакви пакети. Да няма контрабанда, окей. Взимам един кашон и го оставам тука. Така, това е много, много интересно. Не съм виждал нещо подобно до момента. Това нямам идея, наркотик ли е, хапчета ли са, какво е. Но не ми е показало, че е нещо незаконно. Бомбонки. Консерва. Не знам как я затворих, ама окей. Шампуан. Я, гледай тук какво става. Инжекция. Окей. Няма да я взимам за себе си. Ще я предам на колегите. И по този начин получих още респект. И мисля, че няма нищо повече, което е незаконно в този кашон. Така че го оставяме тук. Това е много яко. Така. Паста за зъби. Добре. Няма нищо в нея. Тая консерва също няма. Шампуана. Пак ли има нещо на блъска, но няма. Окей. И в хапчетата няма. Не мога да скачам. Тук няма. Няма. Милка. Бих си отхапал. Но за жалост не мога. Добре. Празно е. Още... две кутийки имам. Така няма в тия хапчета. Тука няма нищо. Апа!
цигарки. Ще ги взема за себе си. Трябват ми малко пари. Ще видя, може би мога да ги продам на някой затворник нелегално. Трябва да се прикривам, разбира се. Трябва да направим играта интересна. Както няма нищо. Нищо. Доста бързо ще почна да ги отварям. Най-вероятно тук. Не, в този шоколад няма. Тук не виждам дали има нещо, но по-скоро не и сме готови. Това са всички кашони. Сега имам още малко свободно време. Като мога да отида да поцъкам. Като мога да потренирам сега на друго нещо. Лежанката е заета. Не, освободи се, но вече правих лежанка. Дайте да отида на баскетбола. Я ми какво предлага. За една минута трябва да вкарам 5 коша. И ще залагаме пари. 10 долара. Айде. Оу, шит, това е трудно. Оу, шит, 10 долара ми заминаха. Но трябва да се науча. Това е много трудно. What? Първи кош. Мога ли да мамя? Тъй като ми е първи път. Той да мамя не мога. Не мога да я вкарам. Мале! Много трудно. Втори кош. Да. Мога да мамя, обаче не е никак лесно. Минус 10 долара. И пича си тръгва като някоя батка. Вземи парите, мръсник. Мисля, че се справям чудесно. Пък не знам. Първо трябва да ги изкарам, да ги преброя. И след това да ги накарам да ме последват. Аз защо ги затворих? Така, вънка. Трябва да избера кой затворник ще отиде на там. Този ми има някакъв респект. Пет трябва да отброя. Един. Я да видя, ако имат повече респект към мен. Този. Този няма, май го бих. Този спи, приятел. Пък е беззащитен. Ама другите имат повече респект. Този е агресивен. Агресивен. Ай, много сте злобни, бе. Ай, всички спят. Този яка, обаче, ще го сецна. Айде и ти. И последен човек ми трябва. Ей, този. Готови сме. Сега трябва да ме последвате. След мен, приятели. По-бързо. Леви десни, леви десни, леви десни. Аз си мислих, че аз съм дебел. Ама и те са дебелите. И идваме насам. Така. Заповядайте. Малко да поработите. Така. Трябва да им дам инструменти. Взимаме ги. И ги раздаваме. Така, това му дам чук. Този не е агресивен, мога да му дам това. Този е агресивен. Така, този нощчето. Така, готови сме, давай, пили, пили. Браво, браво, браво. Този ще чука стола. Тук какво имаме? Прави този. Тверката нещо ги ръга. И...
Този е с ключа. Добре. Браво. Браво, браво. Този е на струга. Как го врътка? SpongeBob. Мога да си поговоря с него. Две минути трябва да бачкат. Ало! Почвай да бачкаш. Добре бе, как да го накарам да работи? А така, браво, браво, браво. То, тук се нуждае от бой, какво да ви кажа? Почни да работиш бе! Ей! Маре, как го успа гуркия. Почвай, почвай! Ало! Добре, накарах го да работи. Ще се прави интересен. Този тук приятел си бачка. Това е добре. Така. Всички работят. Това е много добре. И всеки момент приключваме работа. Айде, готови сме. Събираме ги отново. Браво, момчета. Супер работа свършихте. Сега, ако може само да си предадете инструментите, разбира се. Трябва да ги претърся или как? Така. Трябва да говоря с тях. Да видя дали всеки ще го предаде. Ще да не вземе да си го прибере за него. Така. Връщаме ги. Да, и сега трябва да ги претърсим. Този вече го претърсихме. Нашия откраднал пирони. Няма да взимаш пироните, мръсник. Ти какво си откраднал? Това си е негово, оставям му го. Легално е. Този няма нищо. Ооо! Зерник! Бургия! Ще се държа сякаш. Айде, айде, ще му остава бургията. Да стане по-интересно на там, гледате, може да избяга. Последно. Този няма нищо, окей. Така, момчета, след мен. И вип! Нататъка. Мисля, че тази игра определено ще ни хареса много. Не само на мен, ами и на вас. Къде сте бе, пустиняци? Айде, готови сме. Готов съм за днес, вдигнахме ниво. И всичко е точно. Та, чат, до тук ще приключвам с първият епизод. Надявам се да ви е харесала играта и да искате още на нея. Ако е така, не забравяйте да жмите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.